Здравейте YouTube! Днес ще ви представим информация за това как да се храните преди и след тренировка за максимални резултати, когато целта е изграждане на мускулна маса. Ще обясним какво е гликемичен индекс и защо е хубаво да знаем коя храна, каква стойност на гликемичния индекс има, както и няколко предложения от нас самите за хранения преди и след тренировка. Останете до края на клипа, защото една такава полезна информация може да доведе до голям напредък във вашата физика. Започваме с това какво е гликемичния индекс. Това е мярка, която оценява влиянието на дадена храна върху нивата на кръвната захар и инсулиновия отговор. Защо това обаче има толкова голямо значение при спортуващите? След тренировка тялото ви е в чувствително състояние, което се нарича анаболен прозорец. Това е период, през който мускулите са особено приемливи към въглехидрати и белтъци, които могат да подпомогнат възстановяването и растежа на тъканите след интензивно физическо натоварване. Приемането на храни с висок гликемичен индекс в този момент може да има няколко от следните ползи. Бърза доставка на глюкоза е първото. Храните с висок гликемичен индекс се разграждат по-бързо и доставят глюкозата в кръвта по-бързо. Това помага за попълването на гликогеновите запаси в мускулите и черния дроб, които се изразходват по време на тренировка. Храните с по-висок гликемичен индекс предизвикват по-голям инсулинов пик. Инсулинът е хормон, който улеснява попадането на глюкоза и аминокиселини в клетките, включително мускулите. Отделянето на инсулин след прием на бързи въглехидрати ускорява възстановяването и съответно растежа на мускулите. Подпомага протеиновия синтез. Комбинирането на високогликемични храни с протеин веднага след тренировка може да насърчи първо са храните с нисък гликемичен индекс до 55. Тези храни се абсорбират по-бавно и предизвикват стабилно и по-плавно повишаване на нивата на кръвната захар. Такива храни включват зърнени култури, зеленчуци и някои плодове. Храни с среден гликемичен индекс са от 56 до 69. Храни с среден гликемичен индекс предизвикват по-умерено повишаване на кръвната захар. Този клас включват пълнозърнен хляб и картофи, например. Високите такива обаче са от 70 нагоре. Те се абсорбират бързо и предизвикват бързо повишаване на кръвната захар. Такива храни се включват захар, сладолед, бял хляб, мед и други. Предвид тази информация, която ви представихме, може да си направите изводите, че след тренировка е добре да се приемат храни богати на бързи въглехидрати и добри протеинови източници с нисък процент мазнини. Това би било максимално ефикасно за по-бързото възстановяване и изграждането на чиста мускулна маса. Именно за това е възприето като правило и най-вероятно ви се е случвало да го видите на живо, как след тренировка някои хора приемат едно лесно и бързо протеиново шейкче с банан и мед, например. Това се прави с цел тези хранителни вещества да навлезнат в точния момент на точното място. Сега нека обърнем внимание на предтренировъчното хранене. Предтренировъчното хранене е ключов момент, който може да повлияе на енергийните ви нива и представянето ви по време на тренировка. Подходящите храни преди тренировка трябва да осигурят достатъчно енергия, да бъдат лесно усвоими и да предоставят необходимите хранителни вещества. Също е много важно да не ви издуват и да не пречат по време на тренировката ви. Комбинация от въглехидрати и протеини, и то сравнително бързи такива, биха били доста добър вариант за такъв тип хранене. Това, което правя аз, например, преди тренировка, е оризов гриз или така наречения cream of rice с протеин и още няколко съставки. Може да видите рецептата в TikTok канала ни, като ще има линк в описанието. Също така, всяка комбинация от овес, протеин и мед би било чудесно гориво за вашето тяло преди физически натоварвания. Не всеки обаче е на подобно мнение и много хора започнаха да тренират на гладно. Особено ако тренировката е рано сутрин. Защо някои хора тренират на гладно ли? Причините, поради които някои хора тренират на гладно, могат да бъдат свързани с индивидуалните предпочитания или някои специфични стратегии за тренировка и хранене. Една от тези причини е изгарянето на мазнини. Тренировките на гладно може да повиши използването на мазнини като източник на енергия. Това се дължи на по-ниските нива на глюкоза в кръвта, което стимулира тялото ви да използва запасите си от мазнини за енергия по време на тренировка. Друго е издръжливостта и фокус. Някои хора изпитват по-добра издръжливост и фокус, когато тренират на гладно. Това може да се дължи на по-ниските нива на инсулин и по-добрата мобилизация на запасите на тялото за енергия. И не на последно място е интервалното гладуване. Тренирането на гладно може да бъде част от стратегията на интервалното гладуване, при което хората ограничават времето за хранене и тренират в периода на гладуване, което може да има положителни въздействия върху метаболизма и загубата на мазнини. Каква е връзката между периодичното гладуване и автофагията?
ще направим отделен клип, в който ще разгледаме обстойно какво е автофагия. Тук само ще загатнем, че чрез нея организма обновява собствените си клетки, за да има клетъчно подмладяване. Какви са основните ползи от автофагията и как да я активирате? Очаквайте в следващото видео. Въпреки тези потенциални ползи, тренировката на гладно не е подход за всеки. За някои хора това може да бъде енергийно изтощаващо, да намали ефективността на тренировката или да доведе до неудовлетворителни резултати. Ефективното трениране и хранене се различават и са индивидуални. Те зависят от много фактори, включително целите на индивида, индивидуалните нужди и физиологията на всеки. Не забравяйте хидратацията, тя е от изключителна важност по време на тренировка. Водата е важна за правилната функция на мускулите, добрата хидратация поддържа електролитния баланс в клетките и предотвратява мускулната умора и спазми. Затова между сериите не забравяйте да си набавите вода. Това беше от нас, фитнес и здраве, дано информацията ви е била полезна.